Парламентът прие на първо четене промени в наказателния кодекс, предложени от Обединените патриоти. С тях се повишават санкциите за бракониерство и незаконна сеч. По сега действащите разпоредби, за съжаление, прокуратурата отказва в повечето случаи да образува наказателни производства срещу бракониерски престъпления и срещу незаконна сеч, като ги смята за маловажни престъпления. По наша статистика, над 90% от внесените в прокуратурата преписки от горски стопанство, от криминална полиция, обикновено остават без последствия, тъй като се счита, че попада в графата маловажни престъпления. Сега с тези промени отпада тази възможност да бъдат пренебрегнати тези престъпления, защото това създава чувство за безнаказаност у бърконерите и у хората, които извършват незаконна сеч. Предвижда се както увеличаване на наказанията глоба и по отношение на незаконната сеч, и по отношение на бърконерския лов. Завишават се почти двойно размерите, които сравнени с тези, които сега съществуват в тези престъпни състави в наказателния кодекс. Предвижда се също така за част от тези престъпни деяния пробация. В случаите на незаконна сеч, които са в особено големи размери и представляват особено тежък случай, се предвижда и възможност за конфискация до 1/2 от имуществото на виновното лице. Текстовете, внесени от Обединените патриоти, ще бъдат прецизирани още повече между първо и второ четене на законопроекта, обещаха те в пленарната зала.